А за всички наши децата от целодневна детска градина Българче е троен празник. Един път, че е ден на детето, втори имаме рожденик в филиала квартал Бистрец и трети завършването на децата от подготвителна за училище група, които ще получат своите свидетелства за първи клас удостоверение и грамоти за достойно представяне през учебната година. И сега ще ви поздравиме всички вас с програма, която е подготвена от всички деца на целодневна детска градина Българче с директор госпожа Галина Доранкиева.